Здравейте! Аз съм Илиян Иванов от портала Cruise.bg. Сега, докато се разхождаме из красивия остров Прочида, недалеч от Неапол, ще ви дам няколко съвета от практиката кога е най-удачно да се настаните на борда на кораба според случая. Ако отплавате от европейски порт, разбира се в зависимост и от кацането на полета ви преди отплаване, не винаги е необходимо да пристигате ден по-рано в дестинацията. Достатъчно е полета ви да каца поне 5-6 часа преди отплаване, за да имате достатъчно време за трансфер до круиз терминала и регистрация за настаняване. В този случай аз бих се чекирал възможно най-рано, обикновено около 13 часа. По-ранен час на практика е рядко възможен, тъй като при большинството от маршрутите корабите акостират около 7-8 часа сутринта, предишните пасажери напускат до около 10:30, а след това кораба трябва да бъде почистен и зареден за нас за следващото отплаване. Така че появяването ви на круиз терминала преди 12 часа на обяд би ви подредило на опашката на чакащите. Ако сте пасажери с резервация за апартамент, не забравяйте, че когато и да се появите, вие се ползвате с предимство пред всички останали пасажери и ще бъдете обслужени чрез отделно гише за VIP пътуващи. Някои препоръчват изчакване и настаняване буквално в последния момент, обикновено около 2 часа преди отплаване, с цел да се избегнат опашките и да се ползват още 2-3 часа за разглеждане на дестинацията. Аз не бих се съгласил с тях поради няколко причини. Първо, след като получите багажа си от лентата на летището, ще ви бъде доста неудобно да се разхождате с него из който и да е град на света. Второ, чакането до последния момент крие своите рискове, включително попадането в тежък трафик или невъзможността да намерите круиз терминала на време. Трето, ако възникне неочакван проблем, например отказ на кредитна карта при регистрацията на круиз терминала, ще имате възможност и време да се справите. И не на последно място, когато се настаните на борда рано, ще имате време да получите багажа си по-навреме в каютата си, да го разопаковате и подредите, да се разходите из кораба, да се ориентирате, да обядвате и да се отпуснете в някой от басейните. Ще имате възможност да се отдадете на ваканционно настроение далеч преди болшинството. Когато отплаването е късно през нощта, да кажем след полунощ, настаняването отново е препоръчително да бъде възможно най-рано, около 12 часа на обед. В този случай се настанявате, обядвате на борда и се отправяте спокойни и освободени от багажа си за следобедна и вечерна разходка из дестинацията. Когато ви предстои пътешествие по вода с спортно отплаване извън Европа и вие летите от България, тогава съвета ми е да пристигнете поне ден по-рано, по възможност 3 или 4 дни предварително, за да се потопите в атмосферата и доколкото е възможно да се адаптирате към разликата в часовото време. Аз, например, преодолявам часовата разлика по-лесно, когато пътувам от България на изток, но разбира се, това е индивидуално за всеки човек. Надявам се този материал да ви е от полза. Не забравяйте да гласувате и да го споделите с приятели. Аз съм Илиян Иванов от портала Cruise.bg. До скоро!